Членуването на думите е в мъжки, женски и среден род. В някои случаи това са... Абе, моля ви, не ви чувам да ме слушате. Госпожо, ние гък не сме казали. Абе, гледай го как ми отговаря. Я първо взима линията и иди на дъската да ме начертаеш правоъгълен паралелепипед. Госпожо, ние сме в част по български, не по математика. О, вярно бе. Абе, гледай го как ми отговаря бе. Сега ще напляскаме една двойка в дневника. Ето, не внимава в час, отговаря на преподавателя. И какво? Сега ще видиш майка ти как рефлешва нагоре-надолу. Рефлешва ча. Кажи майко. Светла, току-що видях, че имаш някаква двойка по български. Нещо станало ли? Да, просто не внимавах час и госпожа се зададе с мен. Да, не внимава в час. Това карах Брашимова ли е? Да, мамо, в час съм. Да, съм госпожа. Вкъщи си говорим.